Здравейте, няма да ви казвам името си, защото може да пострадам. Сега ще ви покажа част от най-известните животни в животно.com. Снъвс е известен с хвалбите си, че има 100 000 жълтици и прави най-хити зрелищни партита. Black Ninjas, известен с това, че плаща на корумпирани животни, за да е чист пред админите. Спасяна, известна с чара си и красивите си животни. Санди Лов, известна, че пее много хубаво в karaokeparty.com. Ники, известен бодигард на горе споменатите мафиоти. Елит е известен, че спонсориран от мафията ще си прави фирма наречена Елит Компани, балчинският наркотрафикант. Джей Кепс, известен с женствения си глас и готино поведение, номер 1 сред мангарите в сайта. Нутела, известна с това, че обича да играе Майнкрафт и GTA 5. Бивша жена на мафиота Росин Килъра. Лора, известна с това, че може да играе CS. Денис, известна е като най-бързия клон в сайта. Това беше от мен, довиждане.